Бяхме говорили, днес искаме да чуем вашите предложения за обсъждането на бюджета ви за 2015 година, който е колкото са годините след 2000 година, толкова хиляди левове. Вие чухте по какъв начин се изрази и професор доктор Иван Стоянов, с когото се срещнахте миналата седмица, че е много изненадан, че имате такъв бюджет. Освен това ще стане дума и за спортните разходи, които Общинския съвет гласува и които ще се реализират през настоящата бюджетна година. И искам да ви кажа, че малко след като открихме срещата и аз напуснах вашата среща, която беше на 24 февруари. Всъщност пристигна почтата и в почтата има нещо много интересно, което го дължим на пиара на нашата община господин Румен Монтянов, защото част от вашия годишен вестник на Общински младежки съвет е представен на електронния сайт на Националното сдружение на общините и на неговия бюлетин. Благодаря на вас, госпожа Колева, и на цялата общинска управа за съдействието, което ни оказахте, за вярата, която ни поверихте да изпълняваме всички тези неща и за доверието. Първо ще представя Общинския годишен план за работа на Общински младежки съвет. Ще представя целите и дейностите, които сме запланували за предстоящата година. Така, нашите цели са да дадем шанс на младите хора, да подпомагаме тяхното личностно развитие чрез организиране на различни инициативи в община Генерал Тошево.